To tam okamžitě. Si po orafáně skupinu toho krasu vždycky, že půjdeš na. Je to kola, no? Je to kola, na to. Já pak pokužet, pokužet. Tyčky, to jsou nějak nedokážu. No a tu kříži kolku, můj hodám. Známe, no tam. Tak jak si neznáš? Grob jedním, jak. A čekaj ti pitan da pokažeš koliko da grub ti je vlezno da iščešljiva koliko da je lokalno. Ti si bio samo grub. Najveće je glavni cene, a ovako je 20 cm. Sled koje se zadavi. Ti ще не пръщаш така е въщеви с ръце. Сега с ръце после го става. Имам гъдъл, имам гъдъл. Това ще има гъдъл, ти вигам. Ти си за тебе, бе. Ете, ще си дам че. Ще ме плаши от това. 10 сантиметра от това, бе. Това е пана. Какво плащаш? 30 сантиметра. Или май беше с 200 дена. Не, 10 см, колко лежи? Кой е това 10 см, ти да кажеш трябва това? Панай, че бе, панай, че. Това е любими лама форум, е. Това да караш 50 кубика писто мотора, е цена, ако имаш 5 см пишка. Чувството било същото. Ето ви кара 1200, пак има 5 см пишка, колко? Е, ама 1200 кубика мотора и се мисля, че е... Ма те не има себе с мотора с тебе, нали се? Той се знае. Нали знаеш, като не ти стави пръстите, върши чудеса? Какво бе Доби, бе? Глъпи тук да го пипаш. Ти бъдеш някой друг. Тебе ли? Тебе ме. Бе, що не тебе? Бе, мачи са лоб. Личката ми не дай така. Това малко да преведете на клуба, обаче аз ви казвам. Той малко по малко ще стане, да. Не, ще се ползва Марсел. Да, днес, кога, утре. Вече ще има тема форма, кой не е минал Марто. Ще му дам делит. Питай. На цели. Не, това ще е в моята тема. Това си тях под секретен контрол. На излишни коментари не се вкарват там. В другите юзери няма смет да идват. Ако питате за мен, е в някой сайт на 18, и в V-бокса става. Абе ние че туриме парола на видеото. Ще му туриме парола на видеото. У YouTube-то мога да сложиш. Можеш категоризация да... Мога да го архивирам и да му сложи пароли и да казвам пароли на архива само на фейсбука. Ти във фейсбука, да. Ай, какво става с музиката? Значи, няма да се разберете накрая, кой ще е създал, че е бе Марто. Знаете се разберете кой ще е. Ами, какво разбираме? Тогава, тогава бреме ти и двамата, Марто. Аз знам какво са. Марта в момента. Молодец, молодец. Ще малко стегнят. Какво бе, Доби? Не кипай. Защо? Запазва от мене. И на двамата ръцете се среща с централната точка на Марта. Шкембето. Ма стига си малко. Ей! Не носи ти то! То от 200 месеца и бежина си гледал да не спо да привича. Представ си, ако се мине за един месец.